Електричка или тройка дизел? Вечният български спор между миксерна колела и нафтова печка с гуми. От едната страна е електричката. Тиха, модерна, гладка. Караш и се чудиш дали си в кола или в пералня на екорежим. Натискаш гаста и нищо не се чува. Само едно бучене, все едно миксер прави смути от бъдещето. Зареждаш, чакаш, гледаш приложението и се молиш контактът да не е заед, защото ако е, приключението става разходка пеша. От другата страна е легендата. Тройка дизел на 500 000 км, без катализатор, без филтър, с характер. Палиш и пуши. Настъпваш и зад нея птичките умират от задушаване. Комарите подписват оставка, а въздухът става черно-бял. Черен дим, който казва «Аз съм тук и не ме интересува нищо». Електричката пази природата, тройката дизел я тества. Едните карат безшумно и мислят за бъдещето, другите карат и всички разбират, че идват. Айде сега кажи, миксер на колела или тройка дизел на половин милион километра? Пиши в коментарите и гледай как става екологична гражданска война.